И здравейте, потребители на YouTube! Днес снимам на Майнкрафт и версията ми е 1.1.0.9. И сега ще ви покажа моята къща. Вчера я направих. Отне ми 2 дни да направя и да събирам материалите. И да започваме. И както казах, ще анбоксна моя фриджи спинър в лептопче. Ето и моята къща Уникбил. Траям. Аз седна на масата ще имам. И забравих да затворя прозорците. Вещица. Аз ще седна на нея. В къде ми беше? Ето я. Ето, само това на моя. Май, това ще видим. О, да, взех 11 айрон. И да, ако някой пита защо игра с точка, там ми харесва. И да, налягаме. И на средната ще убия лъчета. Вещата има ми се пази нещо хубаво. Айде трепи вещицата. Очай да си взема айрон, за да се направя айрон меч. О, да. И сега ще бием лича. Лича гаден, лича гаден. Опа, има и грипър. Как да нападна лича без да ме види? Не знам как. Соловена на риба. Ето па не стигна до нея. What? Я по-полека. Не умирам. Stop. Stop, please. Беше добра идея. Мая, какво ми пусна? Само това. Добре, прибираме си го в този съндък. Да, вещица. Аз вече знам защо я наричат вещица. Милица, тя съм се поигра с тебе малко. Ти не мама изядиш. Ивка. Мамо. Аз ще ловя риба. Не, така. Добре. И да, това преди си го бях направил така, защото ме кефиш. И да. Сега да отворим тези прозорци, да взема да ям нещо. На рибка и ще ходим да ловим пак риба. Тук желязото не е готово, тук рибата не е готова, тук това не е готово. Добре, след това ме зариба. И малко дърво трябва да си има. Скелет.
приятни кокалите от теб. Имаш ли в пещерата? Праси. Ще го на парфетата. Гледай. А така ти влезна в мината, нали? Нали? Тя ще подмама правата сроца. Ила, искам да ти дам розичка. О, ти не мали за примама. Тя ти не си увлина рибата. Този клип да бъде 13-14 минути. Повече от 15 няма да бъде. Сигурно няма. Просто от YouTube не ми дават да снимам повече от 15. Сега трябва да чакаме малко. Трябва да фърва една захранка. И къде пък го се... И сега ще чакала. Добре. Тя да се приготвя и яденето тук. Добре, ще подреда айтъмите. Опата нямам зато и с меч. Не бъзгам се с някаква смеч. Ай салут. И се извинявам, ако има променливи текстури. Няма риба, има. И една риба. Я да видям това, да видя ако ще ми стане. Ако искате да го взем, напишете в коментарите. Не, ще го взем. И аз съм. Бързи, аз. Отрова 5. Шит, ще умра. Не съм рибата с пече. И отивам за повече, защото ми писна. Всяки умра от едно купче. Гледа. И сега умра. Бъде големия ретаптизъм. Айрон. Тук бяха, но не видяхте с Айрон. Не знам, маляне соли.
Търся още кол. What? Добре, шотно. Тебе зомби, махай се. Бебе зомби не го видях. Дайте да седим на тук. Чидо, такива монстъри имам да крипър. Как ти спать? Кой не видно всяко те зомби идват тук и се го цялото зла. Вот такие люди. Я не стоя сидеть такого трупа неща. Ето сега, ако натрупаме един стак, качвам това видео. Почвам битка като някакъв... Опа, съм рип. И всяко се прибира... Газ, до дупка. Бързо. Тук някакво... Ще стане нещо. Бързо, ще стане нещо. Бързо, затваря прозорци. Тук сме паникосани след малко и... Мисля да спирам видеото. И това беше всичко от мен. Аз бях Кристиан и чао.